Добър ден! Вие сте с Евронюс България и обедните новини. Да чуем в началото акцентите на кратко. Мъж застреля родителите на жена си с ловна пушка, а след това се самоуби. Поводът за инцидента до настоящия момент е установен като влошени семейни отношения. Най-притеснителното беше, че в имота, в който е извършено убийството, има и други хора. Лукойл обяви, че обмисля продажба на активите си в България. Промените в Конституцията влизат в ресорната парламентарна комисия. Омбудсманът Диана Ковачева е категорична, че трябва да се акцентира върху индивидуалната конституционна жалба. Условията, при които хората могат да сезират Конституционния съд, трябва да бъдат предвидени в Конституцията, а не в Закона за Конституционния съд или в правилника още по-малко, защото няма да са достатъчно стабилни. След нападенията на хутите, Съединените щати обмислят създаването на международен отряд за ескорт на плавателни съдове в Червено море. 40-годишен мъж застреля родителите на жена си след скандал и след това се самоуби. Кървавата драма се е разиграла в пловдивското село Маноле в нощта срещу вторник. При инцидента има и ранен. На крак беше вдигнат и специални отряд към МВР. Малко след полунощ жена подава сигнал в полицията, че мъжът ѝ е убил родителите ѝ. Те от крайно време си имат проблеми с мъжа си, тя и мъж и много къвги. Те не се разбират добре, да ти кажа. Дядото и бабата постоянно го тормозя. На мястото веднага пристигат служители на реда, които установяват смъртта на двама души, а извършителят се е самоубил. Всички лица, които бяха споменати, са в близки семейни отношения, като поводът за инцидента до настоящия момент е установен като влошени семейни отношения. Семейството има хранители магазини и барче. Заради опасност стрелецът да нарани и други хора. От МВР вдигнали на крак отряд за специални операции. Най-притеснителното беше, че в имота, в който е извършено убийството, има и други хора. Има възрастна жена, която е в инвалидно състояние и първите данни бяха, че има и още 3 деца. Жандармерия ще следи през целия ден за спазването на реда в селото. Как няма да има притеснение, това с цяло семейство и то младо момче се е убило. Сигурно тревога на цялото село. Засиленото полицейско присъствие в село Маноле остава. Лукойл обяви, че обмисля продажба на активите си в България. Групата започна работа по преразглеждане на стратегията си по отношение на предприятията си на територията на България, съобщиха от компанията. Оттам заявяват, че действията им са резултат от приемането от страна на държавните органи у нас на дискриминационни, според тях, закони и други политически решения спрямо рафинерията, които, цитирам, нямат нищо общо с цивилизованото регулиране на големия бизнес, нито с увеличаването на приходната част на бюджета на страната. В Народното събрание вече е в ход приемането на законови промени, с които се предлага вносът на руски петрол да отпадне в срок не по-рано от 1 март 2024 година и не по-късно от 15 март 2024 година. Според финансовия министър Асен Василев, пълното падане на дерогацията за руския петрол не би следвало да се отрази на българския пазар. Радвам се, че официално са обявили това. Както знаете, ние имахме изпреварваща информация, че този процес е започнал още през края на септември, началото на октомври. Всяка една компания има възможност и право да прецени къде да оперира и какво да прави със собствените си активи. От гледна точка на българското правителство, ние трябва да подсигурим през нашия представител, който е в компанията, че ще продължи да оперира рафинерията, по възможност със стратегически инвеститор и че всъщност българският интерес ще бъде защитен. Има ли риск в момента държавата да ни остане без горива в тази ситуация? Не. Ако искате да продавате нещо, искате то да е печелившо и да работи. Ние спазваме стриктно законодателство, което е прието от парламента. От там нататък не мисля, че има някаква дискриминация.
Мъж е арестуван в Босилеград по подозрение за шпионаж в полза на България. Новината беше съобщена от Висшата прокуратура във Враня, но все още няма официално съобщение от Външното ни министерство. Информацията обаче беше потвърдена от премиера Николай Денков. Денков отказа да уточни с какви обвинения бил арестуван българския гражданин. Има определени обвинения към него. Разбира се, Външно министерство ще се позаинтересува от случая, но официална допълнителна информация, освен това, което вие знаете, в момента няма. Разбира се, ще следим случая. В навечерието на обсъждането и гласуването на конституционните промени премиерът обяви, че ще има корекции в някои от текстовете. Има различни варианти по отношение на това как да се дефинира статута на служебното правителство, как да се избират възможните министър-председатели по време на служебното правителство. Така че в момента се оформя текст, който да бъде внесен за второто четене и той да съответства на тези препоръки. Премиерът Денко посочи, че разследването на вътрешния министър дали е имало полицейско насилие по време на футболните протести в София вече е напреднало. И сме се разбрали, че очакваме резултат. Отново, моето отношение към този министър ще зависи от това как ще завърши този процес. Николай Денков беше категоричен, че според него, благодарение на усилията на правителството, има напредък по темата за членството ни в Шенген. Той обяви, че продължава дипломатическите усилия да се формулира решение до края на месеца. А министър Калин Стоянов участва в срещата на министрите на вътрешните работи на държавните членки на Европейския съюз. На заседанието ще бъде представен анализ за състоянието на шенгенското пространство. Очаква се България и Румъния да чуят дали евентуалното им присъединяване към Шенген ще се случи до края на годината или ще се отложи за следващата. По всичко изглежда, че гласуване по темата няма да има, но някои източници твърдят, че ако бъде постигнат компромис, такъв вот може да се проведе на извънреден Европейски съвет до края на тази година. Министрите на вътрешните работи и на правосъдието на Европейския съюз обсъждат във втория ден от заседанието си в Брюксел ключовата тема за състоянието и разширяването на Шенгенската зона за свободно движение. Темата е от ключово значение за България и Румъния, които чакат вече от няколко години да се присъединят към безвизовото пространство, но са блокирани от Нидерландия и Австрия. Първо Европейската комисия ще представи анализ за актуалното състояние на зоната, така наречения барометър, който измерва доколко границите са ефективни при охрана. След това министрите ще обсъдят решение на Европейския съвет относно пълното прилагане на разпоредбите на достиженията на правото на Шенген в България и Румъния. Двете съседни страни са изпълнили техническите изисквания за присъединяване, а неотдавна мисия с представители на Нидерландия отново констатира, че всичко по границите ни е приведено в съответствие с разпоредбите за функциониране на шенгенското пространство. След изборите в Нидерландия е малко вероятно страната да отстъпи от възраженията си спрямо България, тъй като най-много гласове и възможност да състави правителство има крайно дясната партия на свободата на Герт Вилдерс. Румъния пък смята, че позицията на Австрия против нейното членство се е променила и тя вече е склонна на конструктивни разговори и евентуално на мълчалива подкрепа. Вот обаче по този въпрос няма да има. Съществуват мнения, че ако се постигне съгласие, темата за Шенген може да бъде вкарана като точка в дневния ред на извънреден Европейски съвет до края на тази година или в началото на следващата. И Австрия, и Нидерландия не са склонни да приемат разширяване на шенгенското пространство, най-вече по политически съображения. Управляващите в тези страни политици са обещали твърди мерки срещу незаконните мигранти и не искат да отстъпят без твърди гаранции от Европейската комисия и страните кандидатки. Промените в Конституцията влизат в ресорната парламентарна комисия. Миналата седмица депутатите дебатираха върху измененията, свързани с статута и правомощията на главния прокурор. Беше решено да се прецизират текстове, свързани с функциите му. Сред останалите предложения е съставът на служебния кабинет да не се предлага от президент. Промените бяха внесени през юли и подписани от ГЕРБ СДС, Продължаваме промяната Демократична България и ДПС. На 8 декември предстои те да бъдат обсъдени в пленарната зала. При гласуване на промените в Конституцията трябва да се обърне внимание върху това как хората да сезират Конституционния съд, каза пък в Добро утро Европа омбудсманът Диана Ковачева.
Индивидуалната конституционна жалба е всъщност възможността на хората да стигнат до Конституционния съд, защото в момента единствената им възможност е през омбудсмана и Висшия адвокатски съвет, само че ние и двете институции имаме много ограничени правомощия да сезираме Конституционния съд. И тук се поставя въпроса за това, че условията, при които хората могат да сезират Конституционния съд, трябва да бъдат предвидени в Конституцията, а не в Закона за Конституционния съд или в правилника още по-малко, защото няма да са достатъчно стабилни. За какво можем да сезираме Конституционния съд, ние като граждани, например? Дайте пример. Ето това е въпросът, защото в момента промените не дават този отговор, а въпросът е следния. Разбира се, за несъответствие между закон и Конституцията, това е ясно. Но дали ще могат хората да сезират Конституционния съд за несъответствие между подзаконов нормативен акт, например, наредба и Конституцията, това е друг въпрос. Знаете ли, аз съм получила в последните 17 години, откакто съществува институцията на омбудсмана, над 800 искания за сезиране на Конституционния съд, от които голямата част всъщност са били не за несъответствие между закони и Конституцията, а между подзаконови актове и Конституцията, а омбудсмана няма такова правомощие и за това само 47 сезирания има от страна на всички омбудсмани до тук, включително и мен, по отношение на Конституционния съд. Очевидно, президентът с ветото върху БТР-ите за Украина се опитва да провежда собствена външна политика, което е недопустимо. Това заяви в Добро утро Европа генерал Съби Събев. Поведението на държавния глава е индикация, че се подготвя политически проект, категоричен е генерал Събев. Интересно е защо президентът и неговите съветници не си задават въпроса защо до сега тези бронетранспортьори не са били използвани за охрана на границата или по време на бедствия, каквито са неговите мотиви за вето, посочи генералът. Според него, бронетранспортьорите се съхраняват в складовете повече от 35 години. Но колко имаме, знаете ли? Ами, по някои така публични данни, доколко те са достоверни, не мога да твърдя, но някъде около 600 броя от този тип БТР-60ПБ. Ние за какво ги използваме предимно? Може да ги използваме, може би, за паради. Очевидно е, че всички тези аргументи, които изразява президента, са доста лековати. Проруска ли е тази политика? Ами, необходимо ли да го казвам? То е толкова явно, че е проруска и демонстрация на това, че българският президент е категорично против всякаква военна помощ към Украина. Той дори счита, че действия на Украина по защита на нейната национална сигурност и суверенитет едва ли не са обречени и няма смисъл да и се помагат. 70% от анкетираните близо 400 български компании споделят, че са били подложени на атаки от зловреден софтуер, при това повече от веднъж. Сред най-честите атаки е фишингът, сочи проучване на Центъра за изследване на демокрацията. Според експерта по киберсигурност Антон Полийски, липсата на информираност е най-големият проблем. Киберексперти и специалисти в сферата на изкуствения интелект днес си дават среща на специализиран форум. Фишингът е най-разпространената проявна форма на така наречения социален инженеринг и това е нещо, което в момента е хит, но съвсем не очакваме фишингът или неговите форми да са единствените. Просто към дадения момент той е най-актуален, тъй като най-лесно се прилага, а и хората съответно им липсват информираност как точно да се справят с него и да си дадем сметка, че киберсигурността е начин на мислене и да бъдем киберсигурни не означава да имаме само един експерт във фирмата, на който сме съответно заплатили необходимото възнаграждение и той да е длъжен да се грижи за всички. Каква информация да споделяме? Докъде да споделяме? Ами това е част от процесът, който се опитваме ние да направим в рамките на различни инициативи, да информираме хората, че когато си купуват един чифт обувки, не е задължително да кажат как се казва детето им и в кое училище учи. Продължаваме с вестите от чужбина. Продължава размяната на удари между Израел и Хамас. Расте обаче броят на цивилните жертви в ивицата Газа. Съединените щати и ООН предупредиха Израел да внимава с атаките по граждани и цивилна инфраструктура с цел да се намали броят на загиналите.
Израелските сили продължиха с въздушните и наземните си бомбардировки в южната част на ивицата Газа, убивайки и ранявайки десетки палестинци. Съединените щати и ООН многократно призоваха еврейската страна да защитава цивилното население. В Организацията на Обединените нации генералният секретар Антонио Гутериш се обърна към Израел с послание да избягва по-нататъчни действия, които биха влошили и без това тежкото хуманитарно положение в управляваната от Хамас ивица Газа. Той добави, че Тел-Авив трябва да пощади цивилните от още страдания. Най-близкият съюзник на Израел, Съединените щати, също заяви, че израелската офанзива в южната част на палестинския анклав не трябва да повтаря масовите смъртни случаи сред цивилното население, които имаше в северната част. Хамас използва граждани като жив щит и се крие зад тях. Така че това, което ясно заявихме на Израел е, че очакваме от тях да спазват международното хуманитарно право и да направят всичко възможно да сведат до минимум щетите за цивилното население. Не трябва да виждаме на юг това, което видяхме на север. Близо 80% от над 2 милиона души население в Газа вече са напуснали домовете си след началото на войната, която превърна анклава в пустош. През 8-те седмици на военни действия Министерството на здравеопазването на Газа съобщи, че са били убити най-малко 15 899 палестинци, 70% от които жени или лица под 18 години. Според тях хиляди други са изчезнали и се предполага, че те са затрупани под развалините. След инцидентите с кораби в Червено море, от Вашингтон обмислят за създаване на международен кооперативен отряд за ескорт. Това съобщих от администрацията на Белия дом. Това е един от най-важните маршрути в света, тъй като оттам преминават близо 9 милиона барела нефт дневно. Съединените щати обсъждат възможността за създаване на военноморска оперативна група, която да ескортира търговски кораби в Червено море. Това съобщих от администрацията на Белия дом. Съветникът по националната сигурност Джейк Саливан заяви, че Вашингтон води активни разговори с съюзниците си за създаването на ескорт, като смята, че нищо не е финализирано и добави, че това би било естествен отговор на подобен инцидент. В неделя балистични ракети, изстреляни от американските бунтовници хути, поразиха три търговски кораба, а американски военен плавателен съд свали три безпилотни летателни апарата при самозащита по време на едночасово нападение. Това бе ескалация на поредицата от морски нападения в Близкия изток, свързани с войната между Израел и Хамас. Допълнение към това позицията на Съединените щати, в съответствие с позицията на Съвета за сигурност на ООН и съответствие с позицията на морските държави в целия свят, е, че нападенията срещу търговското корабоплаване в международни води са напълно неприемливи и трябва да спрат. И това, което правим в момента, е да се ангажираме с интензивни консултации с партньори и съюзници, за да определим подходящите следващи стъпки. Нападенията на хутите застрашават трафика по един от най-важните морски пътища в света, а с това и световната търговия като цяло. По данни на Администрацията за енергийна информация на Съединените щати през Червено море и тесния проток Баб ал-Мандаб, който е в обсега на хутите, се превозват близо 9 милиона барела петрол дневно. Това го прави една от най-важните точки в световната търговия. Корабите пренасят нефт и природен газ от Персийския залив до Европа, Северна Америка и Китай. Организацията за икономическо сътрудничество и развитие понижи прогнозите си за растеж на глобалния брутен вътрешен продукт, който се очаква да достигне 2,9% през 2023 година. За следващата година прогнозите остават непроменени. Едно от основните опасения е слабостта на световната търговия. Напрежението, натрупано от войни, инфлация и високи лихви, се превръща в фактор, който ще забави глобалното икономическо развитие през следващата година. Организацията за икономическо сътрудничество и развитие прогнозира, че икономическият растеж ще се забави до 2,7% през 2024 година, с 2 процентни пункта надолу от 2,9% тази година. Това ще бъде най-бавният растеж за календарна година от началото на пандемията от COVID-19. Изпитваме притеснения за инфлацията. Ако тя се окаже по-устойчива, ще е необходимо по-нататъчно затягане, което ще натисне още повече растежа. Икономиките на 20-те страни, които използват еврото, бяха засегнати от високи лихви и цени на енергията след пълномащабното нахлуване на Русия в Украина. Растежът в еврозоната се очаква да достигне 0,9% през следващата година, доста по-слаб от този на Китай и Съединените щати.
но все пак с лек ръст от прогнозираната стойност от 0,6 на 100 тази година. Но Организацията за икономическо сътрудничество и развитие предупреди, че пълното въздействие на лихвените проценти в еврозоната все още е несигурно, поради отчасти високото ниво на банково финансиране в региона. Това бе всичко в тази емисия. За още новини потърсете ни в интернет. Сега останете с програмата на Евронюс България.